Здравейте! Аз съм Алекс и в днешното видео ще ви покажа първият си маникюр от серията ми за Хелоуин. Както виждате, това са духчета, които се правят изключително лесно. Ако искате да видите как, нека да започваме. Вече съм нанесла основа и по един слой черен лак на всички ногти и сега трябва да действам бързо, затова нанасям плътен втори слой. Хубаво е дизайните да се работят един по един и веднага след него нанасям брокат на ногтите. Не е задължително, но мен така ми харесва повече. След което взимам бял лак, но не плътно бяло и слагам една точка на ногтите и с инструмент за точки или дори с клечка за зъби с четка, каквото искате, започвам да дърпам краищата на точката, за да ги направя кадрави. След което добавям още съвсем малко бял лак в основата и продължавам да си играя с духчето, докато ми хареса как изглежда. След това с инструмента за точки слагам две черни точки за очи и духчето е готово. Ето още веднъж как се прави. Духчетата стават различни всеки път, но пък това няма нищо лошо. Изчаквам да изсъхне за известно време, след което нанасям щедро количество топ лак, за да запечатам дизайна. И това е завършеният маникюр. Надявам се дизайна да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми, за да виждате видеята, които качвам всеки петък. Ако решите да присъздете този маникюр, можете да го споделите с мене във Facebook или в Instagram. Както винаги, благодаря ви, че гледахте и до скоро!